Така, Добри каза тук, че ако искаме да си няма проблеми, но според мен проблемите идват от яденето на плодове, очевидно. Трябва да свържем с моята история, която ще ви разкажа. Аз сега тук журито каза, че е подкупно и приема пари. Аз ще наруша традицията и ще поискам пари от журито. И то не е защото съм много велик или нещо такова. Въобще няма общо с това. Тази история, която ще ви разкажа, всъщност и вие може да участвате в нея, при това не като животни, което е много важно. Историята е за това как една приятелка вчера, както си седяла вкъщи, и чула далечен хрясък на чайки. Зависило се за морето, за градина, за смокиня, за свободната любов, за несвободната любов, за всякакви всички тези неща, които всички се сещаме. И ние яд, че сме тук, а не сме на морето. И всичко, с което свързваме чайките. Но в един момент чайките продължават да грачат не особено щастливи. Тоест, може би, защото не били на морето, но не било това проблема. Когато излязъл да види какво става, тя видяла как, с което Сашо Митрев приключи една своя история, видяла една супа от котета. Такива малки, слепи. Сега ще питате как разбрала, че е слепи, и тя ви питала, виждате ли ме? Те казали, не виждаме. И тя обаче питала все пак коя съм аз. Те казали Васото, примерно. И очевидно са били слепи, по-слепи, отколкото българския народ преди изборите. И същите тези котета, съответно тя, естествено, написала в новата социална мрежа, дето няма да ви казвам името, че се чуди какво да прави с тези котета, защото те му милчат и реално погледнато това мялкане, както пееше, както казваше Митко Воев, мялкащи котки, които скърцат вътре, нещо такова беше, забравих как се даде. Мялкащи котки лъжи, но в един момент загризат съвестта на всеки нормален човек, който има умиращи малки котенца до себе си. Нали така? В смисъл не. Спорт префект, между другото, пътеводителя на Галактическия стопър, че казва, че няма нищо по-гнусно от малки котенца. Но той все пак идва от друга планета. И на нашата планета се връщаме сега, където тези котенца в един момент трябва да им се намери начин да оживеят. И шансовете са към 10%, те са 7, т.е. може да оцелее нещо като 0,7% от коте. 0,7 точка коте. И ние намерихме една клиника, където могат да ги хранят със специална храна, която съответно е от една фирма, която ще няма да изпоменавам името, която им създава тези ензими там, които им някакви гносоти, които им дават възможност те да живеят добре. В смисъл да имат имунна система, да могат да оцелят в този сложен и недобре обмислен свят. Идеята ми, ние намерихме клиниката, замесихме котенците там. Оказва, че трябва да плащаме по 28 лева на ден за 7 котета. И съответно тези котета продължават да са там, докато ние сме тук. Ние сме тук, те са там. И обратното може да стане някой ден в живота. И заради това, идеята ми, тази история не разказвам с мисълта, че ще спечеля. И най-малкото и да спечеля, няма да изчакам малките масти да навършат пълнолетие и да им дам да изпият бутилката с уиски. И двете дори, на което сигурно те биха се радвали. Но идеята ми е, всеки, който иска да гласува за тази история, вместо да ми пуска лище с жалкото има вътре в касичката, в чашата или в каквото е това, да остави 2 лева, за да може тези животинки да оцелеят още, примерно, нещо от порядка на ден и половина-два. И оттам да са достатъчно добре подготвени за тъпия свят, да разберат колко тъпо правителство ни управляват, да разберат как тъпа държава се Но няма да ни разберат. Никога. Дяволите Бога си.